Има едни любящи ръце, които ни обгръщат, вдигат ни и ни носят, когато нямаме сили да продължим. Има едно любящо сърце, което страда заедно с нас. Господ е близо до нас. Гледа ни, слуша ни внимателно, чува това, което изричат устните ни, вижда болката в сърцата ни, когато сълзи се стичат по бузите ни в тишината. Когато не можем да кажем нищо, освен благодаря ти. Според състраданието му, според благостта му и великата му любов. Той е нашето прибежище. И когато ни липсват думи за молитва, Исус се моли за нас. Взема нещата, които не можем да изразим, и ги предава пред нозете на един, който е всемогъщ, чието думи достигат отвъд времето, чиято любов е толкова широка и дълбока, че е неизмерима. С всеки удар на твоето сърце Бог ти казва: обичам те, дете мое. Ти си скъпоценен за мен. Аз те нося в сърцето си. Аз те създадох и аз ще воювам за теб. Ти си винаги в моите мисли. Ти си незаменим, единствен. Нищо и никой не може да запълни твоето място в моето сърце. Подарявам ти всички изгреви и залези, всички птичи песни, за да те радвам. Всяка сутрин аз погалвам лицето ти с лъчите на слънцето. Милвам те чрез полъха на вятъра с дланите си и ти шептя колко много те обичам чрез шумолението на листата. Огласям въздуха с птичите песни, за да те радвам. Бдя на теб и те закрилям. Погалвам лицето ти за лека нощ с лунната светлина. Да можеше да чуеш гласа ми, дете мое, колко много те обичам. Ти си моето неповторимо и скъпоценно дете. Помни, че ти не случайно си на този свят и че никой няма като твоите очи и че без тебе някой ще тъжи. Подарявам ти своята бащинска милувка в полъха на пролетният ветрец. Изливам сълзите си в тихия дъждец
Дете мое, аз ще бъда с теб до края на този свят. И копнея, когато дойда, да те взема при себе си, та където съм аз, да бъдеш и ти. Никой няма да може да отнеме радостта от сърцето ти и нищо няма да помрачава твоите дни. Възлюбих те с вечна любов и ще продължавам да ти показвам милост. За теб копнее моето бащино сърце. Очите ми се взират за теб в далечината. Копнея да споделя вечността с теб. Подпечатал съм това послание към теб на Голгота със собствената си кръв. Ела при мен, аз все още те очаквам. Твой любящ баща и Спасител Исус.